Здравейте и добре дошли в моя канал. За тези от вас, които за първи път попадат на мое видео, казвам се Синтия и тук в този канал, освен за домашни любимци, ще си говорим на най-различни теми, свързани с бизнес, с семейство, с ежедневие. Ако все още не сте се абонирали за моя канал, абонирайте се, за да не изпускате следващите видеа, които предстоят. В днешното видео ще си говорим на тема домашни любимци, ще си говорим за 5 неща, които са задължителни при осиновяването, при закупуването, при вземането на нов домашен любимец у дома. Ако току-що сте си взели куче или коте, или ви предстои скоро да го направите, то това видео е точно за вас. Стъпка номер 1. Подгответе дома си. Това е най-важното, което трябва да направите като за начало. Всякакви такива дребни предмети, които са разхвърлени в дома ви, приберете ги, изхвърлете ги, за да няма опасност от поглъщане. Също така тези кабелчета, които ако имате в дома си такъв тип стърчащи кабели, които не са покрити, те са много любими за гризане, така че е хубаво да се погрижите и за тях. Удобно място за спане, хубаво, уютно кътче, което да е домашния любимец да се чувства спокойно и в безопасност. Ако сте си взели котенце, то тогава е хубаво да му подготвите, да му осигурите съд, котешка тоалетна. Дали ще е открита или закрита, няма никакво значение. В сайта ни, в предходното видео споменах за нашия онлайн зоомагазин. Там може да разгледате най-различни продукти, които със сигурност ще имате нужда от тях като за начало, пък и в последствие. Ще оставя линк отдолу в описанието. Ако сте си взели кученце, то тогава снабдете се с достатъчно количество на брой пелени или ако имате възможност, му осигурете излаз за разходка, вход-изход за излизане. Ако сте на някой партерен етаж, да речем, и имате възможност да отворите тераската да излезе на някоя градинка, площадка, или сте пък в къща, бъдете сигурни, че може да излезе по всяко едно време, когато реши, за да се чувства спокойно. Като говорим за пелени, сега ще ви покажа продукт, който е приучаващ. В случая е на марката Trixie. Нарича се Puppy Training. Това е продукт, който, ако кученцето все още не е научено да ходи на пелена, ще ви свърши чудесна работа, защото каква му е идеята, каква му е функцията? Напръсквате върху пелената на 2-3 места и общо взето ефектът му е почти моментален. Привлича кученцето да ходи на мястото, на което сте напръскали от спрея, да ходи до тоалетна. В случая, ако все още кученцето е много мъничко и не може да излиза навън, това ще ви свърши чудесна работа, за да си спестите белите и чистенето у дома. Стъпка номер 2. Изберете подходяща храна. В повечето случаи, когато си взимате домашен любимец, предишният стопанин би трябвало да ви го даде с част, с малко количество от храната, с която е било захранено. А в противен случай, ако не е така, тогава трябва да изберете най-подходящата за него. Т.е. трябва да се съобразите с няколко неща. С неговата възраст, с неговата порода и с това дали има някакви хранителни непоносимости. Ако домашният любимец, който сте си взели, е под 40 дни, то тогава трябва да сте му подсигурили сухо мляко, бебешко мляко, кучешко или котешко, с което да го захраните, или каша, която се продава под формата на люспи и когато се смеси с малко количество от бебешкото мляко или вода, се получава една много приятна каша. Това е в случай, че не е захранено с гранули. Ако е захранено вече с гранули, то тогава трябва да потърсите гранули, които са пупи за кученцата или китън за бебенцата котенца. Не дейте да бързате да смесвате няколко храни наведнъж, защото може да се получи много неприятен дисбаланс в стомахчето и да има проблеми. Хубаво е да поручите преди това какви храни се предлагат на пазара. Напоследък при нас много често клиентите прибягват към беззърнените храни. Те са също така много подходящи и за кастрирани кучета и котки. Тук в нашия физически магазин, както и в нашия сайт, в нашия онлайн зоомагазин, ще намерите голямо разнообразие от
различни класове марки. Някои от тях като Акана, Origin, Wolf's Blood, Advance, Equilibrio, Nature's Variety и най други. Просто има много голямо разнообразие от марки. Може да ми напишете отдолу в коментарите вие с каква храна храните вашия домашен любимец, или ако сега сте го взели и имате нужда от някакъв съвет или нещо допълнително, с което мога да ви помогна, ще се радвам да ми споделите отдолу в коментарите, да ми напишете, или на лично съобщение в социалните мрежи. Стъпка номер 3. Хигиена и навици. Това също не е стъпка, която е за подценяване, защото ако от началото се започнат с ясно заявените навици, в последствие ще ви бъде много по-лесно да процедирате на вас, а както и на животното. То ще бъде свикнало още от мъничко и няма да има проблем за нещата, които трябва да се вършат в последствие, когато порасне. За кучетата това са редовните разходки, в случая започването с пелените. За котките това е чистата котешка тоалетна. Само ще направя една вметка и ще кажа, че лакомствата вършат много добра работа относно възпитанието. Може да ми напишете долу в коментарите вие каква котешка постелка ползвате, дали е силиконова, бентонитена, дали е биоразградима и също така дали има някоя, от която не сте останали доволни. Ресането, рязането на ногти, миенето на зъби, почистването на уши, това са също много важни ритуали, които е хубаво да се започнат още от мънички, за да няма проблем с тях в последствие. Стъпка номер 4. Игра и занимания. Играчките не са просто забавление, те много помагат и за развитието на едно животно. Дали ще бъдат гумени, дали ще бъдат въдици, дали ще бъдат плюшени, дали ще бъдат... Има играчки под най-различна форма. Няма значение с каква играчка ще започнете. Пък и тя много би помогнала за сближаването и за сприятеляването в началото. Просто трябва да избягвате, ако играчката има някакви малки частици, които биха могли да се откъснат и да бъдат погълнати, за да няма проблеми. Стъпка номер 5. Ветеринар и грижа за здравето. Това също е много важна стъпка, която никак не е за подценяване. Ако току-що сте си взели свой домашен любимец, задължително го заведете на ветеринар, за да може да му направи неговия първичен преглед, да погледне дали има поставени ваксини, ако трябва да се направят, да обсъдите обезпаразитяването. Общо взето намерете си ветеринар, на който му имате 100% доверие, защото той е много важна част от живота на вашия домашен любимец. И изобщо не се притеснявайте да питате всичко, което ви хрумне на къла, защото тук няма глупави въпроси. По-добре да започнете с опознаването на свой домашен любимец и с нещата, които ви тревожат, да си зададете въпросите от началото, за да нямате проблеми в последствие. Всеки домашен любимец е приключение, за това колкото по-отрано се подготвите, толкова по-лесно ще ви бъде в последствие и толкова по-лесно ще ми бъде на самото животинче от към адаптация. Ако това видео ви беше полезно, ще се радвам да ми напишете отдолу в коментарите кое от тези 5 неща ви беше най-полезно. Последвайте ме тук в YouTube, абонирайте се за канала ми, последвайте ми в социалните мрежи. Ще се радвам да прочета коментарите ви отдолу. Пожелавам ви приятен ден или лека вечер. Чао!